Почистване на душкабина. Свалете кърпите и душ-принадлежностите за полезно почистване. Материали. Положете на пода кърпа и поставете върху нея кофата с подготвени препарат за котлен камък, малка чистачка с перо и микрофибърни кърпи. Напълнете кофата до 1/3 с хладка вода. Намокрете микрофибърна кърпа и я изтикайте по ергономично правилен начин. Напоете микрофибърната кърпа с препарат за котлен камък. Нанасене на препарат за котлен камък. Нанесете препарата върху стените на душкабината и крановете. Внимание! Препаратът за котлен камък не трябва да се прилага върху естествен камък и черни кранове. Използвайте стълбичка, за да стигнете до питата на душа, за да избегнете попадането на препарата в очите ви. Докато препаратът действа, почиствайте банята. Почистване на сифоните. Не забравяйте да почистите сифоните. Четка за зъби може да се използва за почистване на вътрешната страна и за отстраняване на космите. Очевидно не четката за зъби на клиента. Космите могат да се поставят върху тоалетна хартия или кухненска хартия, за да бъдат изхвърлени в кошчето след това. Изплакване на котлен камък и подсушаване. Вече са минали около 10 минути и препаратът трябва да е подействал. Отмийте препарата. Подсушете рафтовете с кърпа от микрофибър и стените с чистачка перо. Не забравяйте да подсушите ръбовете с суха микрофибърна кърпа. Завършете с душкабината, като нанесете препарат за котлен камък по пода. Изплакнете. И след това подсушете с чистачка и наклонена черта или суха кърпа.
Последващи грижи. Поставете обратно на място аксесуарите. Поставете обратно хавлиените кърпи и душ принадлежности. И се уверете, че те също са почистени добре. Сега може да почистите пода с прахосмукачка и да избършете пода. Гледайте сега следния видеоклип.